Трима извършители на грабеж са задържани от кюстендилски полицаи в неделя. Сигналът, че двама мъже и жена бият възрастен мъж в центъра на Кюстендил, е подаден чрез телефон 112 от гражданин. Последвали незабавни полицейски действия и след кратко преследване са задържани двама мъже. Единият на 55 години, другият на 53 години и 40 годишна жена. Тримата нападнали 67 годишен сръбски гражданин. Отнели му портфейла с наличните сръбски динари, евро и български левове. Пострадалият е с повърхностни наранявания. Задържаните са известни на полицията с противозаконни деяния, мъжете са осъждани. По случая започнато досъдебно производство в районно управление Кюстендил, уведомен е дежурен прокурор.